Защото съвсем скоро идват избори. И ако искате, господа от село Гложене, утре да си избирате кмет, ето. Все така ще се решават. Все така се решават проблемите. Когато си избирате кмет и от Тетевенска община, и от Гложене, имайте преди кой избирате. Значи в момента... И как го избирате? Дали да защитава вашите интереси на селото, или да защитава собствените си интереси и интересите на някой си там от община Тетевен? Искате нещо да Аз мисля, че беше нормално и редно тази община Тетевен да излезе и тази община тук... Добре, вие самия казвате, че сте от 6 месеца, аз съм го и кажа, че това са движи от преди 8 години. За какво говорим това? Значи аз трябва да се съобразявам с всеки, който е дошъл вчера и ми поставя условия и който утре ще си тръгне на някъде, евентуално, както говорим до момента, значи ние не го... С някой, който днеска е кмета, утре може да не е. Обаче пък ние трябва да дишам въздух и децата ми се раждат. Ама моите деца също дишат това въздух. Вие ще останете в историята на това село да ви кажа. И то знаете ли като какво? Не знам като човека създал селото Буклук. Не, за съжаление не съм. Не, аз мисля, че е точно така. Създал го, аз ще изгледам в историята като човек, който го е ликвидирал този Буклук. Аз се съмнявам в това. Аз па не се последния въпрос, защото трябва да ходи в пита. Да, затова и питам. А и защо хората... Аз предлагам да се направи подписка със съгласието на селото, на цялото село, и да си кажеш, кои са за и кои са против. Добре. Кой ще се подпише? Вие ако се подпише под тази подписка, заедно се подписва, че 2014 трябва да плащате по 70 лева на тон депониран отпадък, тъй като нямате регионална система. Вие се подпишете ли да плащате така? Защото чак сега се сетите, бе, господине. Не съм се сетил аз, Европейския съюз се е сетил. Намерете това процес 3 години нито го правим. Защо точно ние тук трябва да отнасяме това? Става въпрос за всички, които отказват. Последен въпрос, защото достатъчно са такова. Като български граждани в момента, това е налагане на решение като на един проблем. Значи, въпросът от тук насетне за този проект е: има ли риск менеджмент? Кой го прави този риск менеджмент? Ще има ли мониторинг? Ако има мониторинг, кой ще дойде? Така, защо не го докарате този човек или тази компания, която е от чужбина? Нека ние се зададем въпросите към тези хора, за да могат да ни отговорят компетентно. Тъй като те ще са хората, които ще гледат дали този проект ще е сейф за това село и за хората, и за бъдещето на екологичната система. Защото аз не знам в този свят да има пречиствателна станция, която да не замърсява околната среда. Няма такова нещо. Това, което споменахте, че такива пречиствателни станции са в чертите на градовете, това има обяснение. Аз идвам от такъв голям милионен град и мога да ви кажа защо се е получило така. Но това не идва от решението на някой, точно да го постави между хората. Така че, айде да си говорим разни приказки. Искам да знам, ако те хора... Правени са изследвания, има анализ, разходи и ползи, оценка на риска, всичко това е правено. Може ли да покажете тези документи? Ще ви ги покажа, заповядайте в УКО, че ви ги дам. Заповядайте в УКО. Защо не ги оставите тук и ще ги прегледаме? Ще ги правим. Така, може ли тези хора... Може ли тези хора, които ще правят мониторинг, да дойдат тук и да отговарят директно на нашите въпроси? Тези хора, които ще правят мониторинг, ще прави Министерство на околната среда и водите. Така, тези от Европейския съюз. Да, тези от Европейския съюз да дойдат тук. Те правят мониторинг на проекта. Да. Как го правят това? Добре, в другите селища в община Тетевен, освен на тези трите площадки, правили ли са изследвания, проучвания или не, или само тук? В кои села са правили? В Български двор, в Черни Вис, в... Това е... Вижте сега, аз извинявам накрая без протокола, нали? Да, не искам да се снимам.